Разкритията на Илчовски описват целият спектър на мутренските похвати, завладяната държава, корупцията, но и агросубсидиите, защото на хоризонта вече са нови 1 милиард лева. Гостенка Виолета Александрова, бивша заместник директорка на фонд Земеделие. След отказа на ГЕРБ от желаното председателство на ЦИК, президентът Румен Радев свиква отново парламентарните партии на консултации. Как оценката на Amnesty International за това, че в България има интензивен политически и прокурорски натиск, се вписва в ужасяващите разкрития за издевателства в ареста на бизнесмена Миньо Стайков? Какво е общото с подхода и към Навални в Русия? Пряко от Прага, Евгения Бернштайн. Във футбола краят на Борисов съвпада с падението на Боби Михайлов, който не само е отхвърлен от FIFA и UEFA, но дори и от търговския регистър като шеф на Българския футболен съюз. Какви са шансовете на Барбатов да разчисти авгиевите обори на футбола в България? Гост Георги Филипов, спортен коментатор. Всичко това в денят с Веселин Дремджиев.